След малко тук ще има много вкусни пресни ягоди, но тях няма да приготвяме. Няма да приготвяме с тях сметанова торта, ще правим ароматна и полезна козметика. За първи път чувам, че с ягоди се правило козметика, моля ви се. И след това козметиката става за ядене, сигурно. Останете с нас, за да видите много интересно. Ягодите. Дайте. Ето ни отново заедно. Знаете, че в миналото жените са поддържали красотата си само с естествени продукти. Съвременните козметични салони са все по-отворени към връщането на тези добри стари традиции. Една от процедурите, които предлагат, са с ягоди. Този красив и ярко-червен плод, освен вкусен и ароматен, и е много полезен. Историята разказва, че една от любимките на Наполеон, графиня Талиен, се подмладявала с вана пълна с сока на 50 кг ягоди. Боже, какво разточителство просто! Как да ползваме ягодите в козметиката, ще разберем от Юлия Петкова, която има блог за здравословен начин на живот. Здравей, мила Юлия! Здравей, Катя! Много се удивих вчера, когато си прочетах сценарий и когато разбрах, че от ягодите могат да се правят маски и то за коса. Така е. Сега ти ще ни разкажеш. Цялото тяло. Да, като тази любимката, която седяла във ваната. Този плод е вкусен, има и много други качества, много полезен, за които ти сега ще ни разкажеш. Да, той има 3 особено разкрасяващи съставки, които са витамин С, провитамина и фолиева киселина. Както и органични киселини, които стягат порите, правят кожата еластична и всичко това я регенерира и стимулира производството на колаген. Наистина? Да. Почвам да се мажа с ягоди. И сега ще забъркаме една маска първо за всякакъв тип кожа. Обаче съм чувала, че са силно алергени. Някои дечица придобиват алергия, може би от семките. Важно е от власинките и семчиците. И затова е важно жената да няма алергия преди да си направи тази маска. Много е важно да няма алергия, защото дори и външно пак е възможно да... А когато си ги хапваме, нали тези 3 неща, елемента, витамин С, фолиева и какво беше пак? Разкрасяването е най-добро отвътре. Фолиева киселина. Тя се взима от жени, които искат да забременяват, нали? И когато са бременни също. Да, и когато са бременни. Какви маски могат да се направят от ягоди? От ягодите можем да направим и първо ще направим една маска, която е за всякакъв тип кожа. На лицето. Взимаме няколко ягодки. Малко така ги нарязваме. Сега е сезона на ягодите, така че... сезона и е чудесно да ги използваме. Да. Така, малко трябва да ги намачкаме. И това нещо не е подходящо. Да. Но това е за пюре с виличката. Искам да попитам, ти наистина ли си правиш подобни маски или просто? Аз си правя непрекъснато всякакви маски и натурална косметика и всичко, Тогава и друг път ще те каним да ни разказваш и за други неща, нали? Разбира се. Всичко, което описвам в блога, аз съм го изпробвала върху себе си. Аз си мислех за това, което прочетах, че и за косата се прави маска. Си представих тези ягоди как се измиват от косата. Просто не знам, и ти се напълни косата с ягоди. Не, за косата се прави сок. Изцеден сок от ягоди. Изцежда се сока. Това ли е изцеден сок? Това е изцеден сок. Ясно. Ето виж как хубаво се намачкаха. Сега трябва да смелиме малко слънчоглед. Слънчоглед или семки смиламе. Или други ядки. Може орехи, бадеми, кайси. Всичките са чудесни. Този звук направо... Този звук е чудесен. Слагаме смляни ядки. И разбъркваме. Трябва да стане една така гъста кашичка. Как ще коментираш това, че напоследък се връща природните продукти за козметиката? Започнахме да бягаме от химията. Може би защото химията въобще не дойде много в живота. Защото тя ни дойде много в живота, а и кожата е най-големия орган в човека. И каквото намажем по нея, то се абсорбира. Сега слагаш мед. Сега слагаме една лъжица мед. И това, което
преминава през кожата, отива в кръвта. Да. И тази химия, ние един вид, все едно и ядеме. 60% от нея преминава в кръвта. Затова е много важно всичко да е натурално и външното, което нанасяме. Юлия, искам да ти кажа, че с тези ягоди, семки, слънчогледови, мед и сега лимонче, направо да ти кажа, си я захапване. То си я захапване. Аз гледам да използвам и за... Юлия, ще го опитам, не мога, разбери ме. То си е вкусно. Разкрасяваш се и с знам, че маска обаче е много вкусна. Да. Сега, лимонче. ето това е важното. Няколко капки лимон за суха кожа. За суха. Ако е мазна, си отива една лъжица. Тази маска може да се ползва за всякакъв тип кожа, което е супер. Вкусно. Намазваме се и се облизваме. И колко време седим? 10-15 минути е достатъчно. Измива се с водичка и с кремче. Да. Много приятна. И сега ще направим една. Ако не ви стане за маска нещо, бързате да излезете, може да си я хапнете. Сега ще направим една друга маска, която е за проблемна кожа и за акне. Извинявай, ще ти взема виличката. Не, извинявай, че ти ям маските. И не питам да се говори с пълна уста. Похапвай си, няма проблем. Обаче много вкусно ми се видя. Мед, лимонче, гледай чудо. То си е вкусно. Сега тази маска? Сега тази маска е за проблемна кожа. Сега маска срещу акне. Срещу акне и проблемна кожа. Да не забравим да кажем, че ягодите имат избелващ ефект. Ягодите? Да. И могат да се ползват при лунички, петна по кожата, всякакви. Петна по кожата? Да, тогава просто се нанасят намачкани ягоди, оставят се да позасъхнат. Да? И отгоре малко крем, какъвто ползвате. А зъби избелват ли? Зъби избелват с сода за хляб. Но се прави само веднъж седмично, защото ягодите ги намачкваме, малко сода за хляб и си намазваме зъбите. Не, на четката за зъби и си ги измиваме с това нещо. Много интересни неща научавам в това предаване. Просто ягодите винаги щях да си остана глупава, като си мислих, че те се ядат. Така ще го сипам. Това е домашен квас. Къде го взимаш? Аз си го правя. Ще ме научиш ли? Ще те науча. Искам да си правя хляб с квас. Да, правя хляб с квас. Много лесно, без месене, който не обича да меси. Има варианти без да се меси. Много по-полезен е от маята. Разбира се. Иначе, може да видя как ухае? Да, ухае на боза. Искам да ме научиш. Горе-долу ще те науча. Бъркай сега. Сега, ето тук разбъркваме. Домашен квас, ягоди. Ягоди, кваса. Има лактобацили. И те са много полезни за кожата. Сега ще сложим малко трици, защото с кваса става по-рядка и така ще ни се разтече. Какви са тези трици? Овесени трици. Овесени трици. Които се използват овесени. Да, за сгъстяване на маски. Когато една маска ни дойде рядка, слагаме трици и става гъста маска. Разбрахте. Това е. Те са полезни за всякакъв тип кожа. Това е полезно за чувствителни кожи, за тинейджерите, които имат акне. За чувствителни, тези, които се раздразват от нищо, първо да си пробват. Ягодите все пак са алерген. Да се пробват малко на някакъв участък. Предупреждаваме нашите зрители, Това нещо не знам защо не ми се иска да го хапвам, въпреки че мога да го опитам и него. Всъщност нищо няма да ти стане, то си е полезно. Как правиш кваса? Бързо ми кажи, докато бъркаш. Кваса го правя с пълнозърнесто брашно, най-добре от Лимец, и с водичка. И се захранва 5-6 дни, всеки ден го храним. Той си е живичък, пак с брашенце и водичка. 5-6 дни добавяме? И на 5-6, всеки ден по мъничко. И на 5-6 ден. Ще ми кажеш, че имаме 2 минути. Само искам да ми кажеш последната маска с какво ще бъде този сок е приготвен за това. Този сок, това е маска за мазна коса. Разбрах. И това е Няма да го ползвам, аз съм си много добре. Хума, говорили сме в нашето предаване за полезните свойства на хумата като маска за коса. И значи ягодов сок без семките. Ягодов сок без семките, защото... Аз ще дам друга виличка.
Добре, има ли ви проблем? Ами не, нямаме. Няма значение, лъжичка, малко да го разбъркаме, няма да имаме време да го сгъстиме, но става кашичка, маска, хума с ягодов сок. Върху суха или мокра коса го слагаме това нещо? Върху мокра коса и това е 2 в 1 и шампуан, всъщност. Не е нужно, да, хумата е чудесно измиващо средство. Не е необходимо да я мием с шампуан, защото хумата си измива. Хумата е измиващо седим колко минути? Въобще не седим, просто намазваме така хубаво. Поседяваме си малко и си... 1 минутка. Да, докато си измием така тялото малко и това е замазна коса, това е замазна коса, изплакваме. Ако имаме отвара от коприва, след нея така изплакваме. Много е хубаво отвара от коприва. И аз си правя като попара копривата, за да я готвя, водата, след това си изплаквам косата. Нали? Много полезно. Чудесно, полезно, лъскава, много ти благодаря, мила Юлия. И аз благодаря, разказа ни много полезни неща, обаче те очаквам пак да ни разказваш, защото ето сега за кваса имаме за други плодове. Благодаря ти, мила. Благодаря и аз. Приятен ден. Аз сега ще изям тази маска. Обаче може ли да има според вас и по-вкусен начин да бъдеш красива? Сега ще прекъснем за малко, а после ще си поговорим за нещо сериозно.